следва по Cartoon Network. Том и Джери. Бентен се завръща. По-голям, по-готин и по-лепкав. Омниприксът има собствено мнение. Преди не е правил това. Нови съюзи са сформирани. Кевин Левин има суперсили. И стари приятелства са загубени. Къде е дядо ми? Къде е? Светът на Бентен се е променил завинаги. Аз съм вътре в Омнитрикса. Дори най-великият герой не може да успее сам. Трябва някой да пази планетата. Мисля, че това сме ние. Дошло е времето на героя, умножено по 3. С Бентен, извънземна сила, днес 17:20 по Cartoon Network. Следва по Cartoon Network. Домът на Фостър за въображаеми приятели. Следва по Cartoon Network. Бентен. Нещастен ли си? Всичко ти се струва тъпо. Налегнала те депресията. И нищо не ти се върши. Мисля, че е време да смениш настроението. И да се засмееш. Или дори да...